Несъмнено във вас има поука и в животните, защото ви даваме да пиете от това, което се намира в техните кореми – млякото. В тях има много други ползи за вас и също така ядете от тяхното месо и ще бъдете пренасяни от тях, животните, и от корабите, до мястото, където ще пристигнете. Кълнем се, че изпратихме Нух при неговия народ и той им каза: О, народе мой! Поклонявайте се на Аллах и изпълнявайте своите задължения към Него. Няма друг Бог, освен Него за вас. Нима няма да бъдете богобоязливи, няма да изпълнявате своите задължения към Него? Тогава видните неверници от Неговия народ казаха: това е само един човек като вас и иска да ви превъзхожда. Ако Аллах искаше да ви изпрати пратеник, щеше да изпрати ангели, и ние не сме чували такова нещо от предишните си предци. Това е не друг, а човек, в когото има лудост. Така че изчакайте за известно време и го търпете. Нух каза: Господи, помогни ми срещу тяхното отричане. Тогава му разкрихме: изработи кораба под наше наблюдение и по нашето вдъхновение. Когато нашата заповед дойде и земята кипне като пещ, от която избликват води, вземи по двойка от всяко живо същество, мъжко и женско, както и своето семейство и вярващите, освен тези, за които вече е изречена присъда за гибел, и ги натовари на кораба. Не ми казвай нищо за подтисниците. Те непременно ще бъдат във водата удавени. Когато ти и тези, които са с теб, се настаните на кораба, кажи: слава на Аллах, който ни спаси от този несправедлив народ. И кажи: Господи, свали ме на благословено място, ти си най-добрият от заселващите.